Здравейте, аз съм Елица. Днес с екипа на Code Fashion сме на рожден ден. Inglot празнува своята 6-та година в България. Гледайте! Александра Иванова е властелинът на добрия вкус по Code Fashion. Как една дама да не попадне в твоята лоша класация? На първо място да използват качествени марки като Inglot. Добре дошли на територията на добрия вкус. Радвам се, че сте тук и вие, млада дама. Надявам се повече зрители да видят кои са истинските тенденции за грим. Една от нещата, които аз мога да кажа е... Не дейте да пренебрегвате червеното червило, след малко ще си сложи, ще видите. И никога не може да сгреши една дама, когато си сложи очна линия. Това са за момента нещата, а иначе една дама, която уважава себе си, се появява гримирана винаги както е подобаващо. На подходящите места, подходящия грим, за това ще следа. Всичко трябва да бъде с мярка, да издадем повече на зрителите какво да очакват в новия сезон на Face Control. Всъщност това е първият сезон на Face Control и аз смятам, че отдавна трябваше да има добра модна журналистика, качествена. Мисля, че едно от най-интересните неща, които ще обсъждаме, това е мнението на хората от Фейсбук. Face Control ще започва от Фейсбук, там където хората коментират модните престъпления, там където коментират престъпленията към добрия вкус. И ние ще се опитаме да покажем професионалната гледна точка, ще се опитаме да представим истината за това дали действително това е престъпление или може би просто ние не сме запознати с модните тенденции. Изключително интересен сезон предстои. Ще започнем с най-обсъжданата дама в България. Коя е тя? Генерал Деси, дамата, на която аз съм изключителен почитател. Тази жена наистина знае как да се облече и знае как да ядоса хората без вкус. Добре, тогава за всички зрители на Code Fashion остава да следят нашата страница във Facebook, където активно могат да се включат с предложения и коментари. А ние нямаме търпение да видим финала на твоя грим. Малко червено червило ще реши нещата. Жени Джеферович също е на рождения ден на Inglot. Ползваш продуктите им, имаш ли любими? Определено съм фен на пигментите, защото имат много, много разнообразни цветове, много трайни и наситени, така че за мен това е моя фаворит, както и новите продукти, които са пристигнали, понеже съм бундинка и забравям. Пигментите наистина са страхотни, те са подходящи сега за празниците, за да блестим, да сме красиви, но някаква идея да дадеш за по-ежедневна визия с техните продукти? Аз съм фен на изчистеното, така че колкото по-изчистено, толкова по-добре, когато се прави лицето да изглежда по... да почетаем хубавите ни черти, т.е. да сложим една хубава основа, да се сложи лек фонтен с подчертаване на скули и едно нежно матово червило, имат много и трайни червила, така че това ни е достатъчно, когато едно червило ни издържа цял ден, няма какво да се притесняваме. Благодаря ти, оставям те да се любуваш още и да разгледаш новите продукти. Благодаря ти. След гримьорите, моделите са онези, които най-много разбират от гримовете. Жана, здравей! Виждам, че използваш продуктите на Inglot. Познаваш ли марката? Имаш ли любими продукти? Здрасти! Да, познавам марката и имам, разбира се, своите любими продукти. В момента са нанесли някои от тях.
Едното е очната линия, без която не излизам. Страшно много ми харесва и отива и за през деня, когато е по-лека, и за вечер, когато е по-плътна. И разбира се, червеното червило, когато има някакъв по-специален повод за вечер, ми е едно от любимите неща. Чудесно. Има ли нещо в модните тенденции, които този сезон при грима според теб са по-актуални? Нещо харесало ли си от световните модни подиуми, които искаш да пробваш върху своето лице? Ами, доста обичам да гледам какви са новостите и разбира се да пробвам върху себе си. Професията ми е такава, че на различни ревюта и снимки слагат върху мен най-различни нови брокати, по-тъмни червила, което е много интересно и което, да речем, не бих пробвала в ежедневието си, но за снимки и фотосесии се получава много интересно, например, с едно доста тъмно червило. Или с сега както е модерно брокат върху устните, очите. Сега аз малко имам върху очите си. Така че обичам, да. Благодаря ти. Пожелавам ти приятна вечер с продуктите на марката. Гледайте Code Fashion TV. Здравей, виждам, че с интерес разглеждаш продуктите на Inglot. Следваш ли модните тенденции при гримирането или по-скоро залагаш на това, което отива на теб и твоето лице? Здравей, ами реално по-скоро следвам това, което отива на моето лице, тъй като тенденциите при грима са нещо много относително, тъй като не всеки грим отива на всяка кожа и аз съм изключително бяла и ми е много трудно, така че се повалвам на класиката червено червило и в момента даже си харесвам поредното, което ще си взема. За момента мой фаворит от техните е този, даже в момента съм с него. Това е нещо, като слушаш, не мърда с часове, просто не мърда. И препоръчвам на всеки, който е като мен, който не смее да експериментира с грима на лицето си, просто насочвам това. Този цвят е много актуален всъщност тази есен. Кой беше първият продукт на Inglot, който ползва? Спомниш ли си и как те запали марката? Точно това, просто защото аз съм пушат също така, който определено става чаша с вино. И ми писна червилото, аз чаша да няма става, обаче червилото ми достава по нея. И това търсех много дълго време, през много марки минах от до, докато намеря нещо, което ми е фаворитно. А другото е тук моята блестяща кожа в момента е ръка включително. Това е от един от пигментите, който е... Така. Един от пигментите, които се намират тук. Това са ми двата фаворита, от към цветове тези двете. Може би това, защото е малко по-тъмно и по-добре пасва на кожата ми. В момента, който направиш така. Просто виж отдалеч. Изключително фешън и подходящо за дискотека, нали? Да, и до... Да, и тази година тенденцията са луминайзери и смятам, че това е точно моето. Добре, и накрая да ми кажеш, има ли се още някакъв продукт, който много да харесваш на Inglot, освен червилата? И пигментите ли? Всичко общо взето. Няма нещо, което да кажа, че ми е фаворит, но вчето на маникюр ми се правят тук. Така че просто няма как. Много ти благодаря.